Ние жени винаги искаме повече, но не от алчност. Не. Ние жени искаме повече, защото ние искаме да ви помогнем да се развивате. Например, аз си наблязах хубава чанта и си казвам, скъпи, тази чанта. Той каза, вау, тя е много скъпа. Казвам, давай, можеш, още малко. Браво, моето момче, имаме чанта. Скъпи, към тази чанта трябва и пътуване. Та тя много ще отива да се качим на балони с нея. И той, как? Още малко, давай. И накрая стигаме. И ние жени го правим само и единствено с мъже, който истински обичаме и харесваме. Защото ако на мен не ми пука, аз няма да полагам толкова усилия да ти подсилвам, да ти убеждавам, да ти мотивирам, да искам нещо с теб. И когато жена готова да тръгне, тя спира да иска. Ако твоята изведнъж млъкна и не иска повече, и не ти пита за подаръци, преживявания, гифтюб, тубички, внимавай, тя има или друг, или се подготвя как да излезне от тези отношения. Така че спешно донеси един подарък, каза, скъпа, гифт, и може би ще оцелееш. Тя ще разбере, че все пак мислиш за нея и си готов към развитие. Внимавай!